Днес е радостен ден за православната църква, за вярващи православни християни. Памета на св. Николай Меликийски събира много християни в храма да се поклонят, да благодарят, да се помолят. И памета на светиите, когато си отворим сърцата, приемаме техният благослов, защото е невидим, но силен, подпомагаш и в нашето трудно време. Зато и който се надява на Господа, като планина си он няма да си поклати, а Божиите светии са наши молитвеници, ходата и пред Божия свети престол. Зато и винаги празнуваме светло тяхната памет. А сега получихме и Светомиро от свети Николай Мирликийски, чудотворец. Затова двоен празник празнуваме, двойна радост изживяваме, тъй като всичко това ще усили и утвърди православието в Сливенска епархия. Този дар го приемаме като скъп духовен дар в края на 2010 година. И винаги ще живеем с надежда, с любов към Бога и ближните. Желаем по-голямо разбирателство, компромиси, търпение. Така по този начин можем да имаме по-спокойни и по-добри дни в бъдещето.